Здравейте! Днес ще ви покажа една много моя любима рецепта, за която е необходимо много малко неща. Първото е крекери от тези сами много любими, сирене котич и от нашето сладко от боровинки без захар, тъй като просто това на мен повече ми харесва. Въпрос на вкус, така че продължаваме напред. Слагаме от сиренето котич върху този крекер. Това нещо може да е за закуска, може да е за снака, може и да е просто за десерт. Малко от сладкото от боровинки. Нека да го снимаме, да покажем от него. И го намазваме върху сиренето. Виждате какво се получава. И след това с много голям кеф консумираме.